Ранд. Тук трябва да сложиш много пясък още. Виж колко малко пясък има. Трябва още. Отвътре го изкопай, за да стане дупка, за да може като сложиме водата, да тече вътре водата. Михач. Ще изсъхне. Това е мокър пясък. Много е мокър пясък. Брахмакач. Да, също. Това е много мокър пясък, Вели. Много макар. Биха пласа. Да, мама ти донесе тук в кофата. Сейчас. Кое? Това. Буклук някакъв. Букуч. Пластмаса. Пластмаса. Взялих пластмаса. Опасна ли? Да. Трябва да внимаваш, може да се порежеш. Трябва ни още вода. Тук внимаваш, защото ще го отвориш и ще протече водата навън. Затвори го хубаво там. Трябва да го направим високо, за да не излиза водата. Какво имаме още? Мокър сам. Още мокър пясък. Той е много мокър. Иде ли за още вода? Или ще ходим заедно за вода? Кач. Кач? И мусорато. Ах, масалец капут. И мусор кач.